Здравейте YouTube, тук е Тшако Гейминг и днес ще ви покажа как да разтокнете шопа на Galamai. Galamai е Argonian, който може да отключите шопа му след като минете всичките квестове за Thieves Guild, което не е много лесно, но не е много и трудно. Това е бърз туториал. Той се намира в Solitude, както виждате. Ето, Solitude. Както отивате до главната врата, която е тук, просто продължавате леко напред и леко се завъртате наляво и ще видите The Winking Skeever. Това е ина, в който той се намира. Не е много трудно да идете там, ако сте отключили региона Solitude. Това може да се направи супер лесно, както сам ходите. Това е той. Влизаме в шопа му и проверяваме всичките оръжия. Има за сега оръжията са много добри и забележете отдолу, че Galamai Gold има 1000. Тези пари трябва да ги източим. Моят начин за източване на тези пари е като продавам супер много мега пойшенки. Продаваме всичко и виждате как парите отдолу спадат. Това са неговите пари. И виждате сега, той вече няма пари. Това означава, че вече може да рестокнем шопа му. Сега това, което трябва да направите е да се сейфнете. Ето отгоре Quick Saving. И сега да проверим дали още има 0. Да, 0 Gold. И сега вадите шпаги или нещо друго. Има ги и направо го цепите от всекъде. Преди да са ви фанали, бързо се зареждате към сейфа, който бяхте направили. Ето така. И никой не ни бие, всичко е спокойно. Влизате в шопа. И сега вече пак има 1000. И оръжията са му по-различни. Виждате? Тия оръжия са добри. Irish Sword, Scorning and Despair. Има пойшенки, локпикове, всеки работи. Хайде сега да пробвам да го направим още един път. Правите същото или може да продавате оръжия, дрехи. Аз продавам пойшенки, защото оръжията после може да не ги намеря и дрехите. Ето, вече има 0 Gold. 0. Сега това, което трябва да направим е да го килнем, но първо се сейфваме отново. Пари мечовете. Направо го отцепих тук. Бързо се зареждате на сейфа, който сте направили. Ето така. Cool. След това пак влезете в шопа и пак има 1000 Gold. И оръжията са му различни. Този туториал е много лесен, но само това е, че трябва да отключите шопа му. Пак повтарям, като минете всички квестове на Thieves Guild и след това дойдете тук, гледате шопа, ако нещо не ви хареса, релоудвате го, както аз направих току-що. Сега за финала ще пробвам да използвам една магия, която изчезва. Ставам невидим. Сега мога да... Сега ще ви покажа. Тя се казва The Shadow Cloak of Nocturial. С нея ставам невидим за 120 секунди, когато клекна. Айде да. Какво стана сега? Нещо се поеба. Айде, няма значение. Да знаете, че...